Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим го почти веднага след загубата на ЦСКА София от Берое с 0-1. По традиция за ЦСКА София ще говори колегата Георги Костадинов. Жоро, ти си? Какво има да говоря за ЦСКА София? Всъщност, този матч има две неща, които са интересни и по-важни според мен в случая. Едното е 250 гола на Камбуров, съвсем близо до рекорда на Петър Жеков. Другото е 250 победи на Херо в Агрото. Това са по-интересни неща от матча. Другото е естествено да говорим за дуспата. Според мен доста спорно решение. Но съвсем не ми се говори за съдиите, честно казано. Спорно решение. Има си орган, който да ги коментира. Има си хора, които да решават какъв е свирил съдията, дали е имало дуспа или няма дуспа. Моето мнение е, че можеше да се свири дуспа. Добре отиграно от Фао, мисля, че се казваше на състезателя на Берое. Иначе в същото време самата ситуация, тогава се пропука защита на ЦСКА, беше допуснато да бъде създадено такова напрежение. Това е равностоен матч, без някакви, кой знае какви футболни достоинства, но нормално. Захапаха се и двата отбора, нищо кой знае колко изненадващо, имаше корекция в състава на ЦСКА. Отново се пролича, че срещу така отбор, който е добре изграден и добре тактически грамотен, ЦСКА играе трудно и трябва да надгражда много и да работи, защото предния път говорихме за Ботев Враца, но матчът с Ботев Враца беше съвсем, съвсем различен. Сега Берое в Стара Загора, отбор изграждан от Херо вече две години, отбор, който при малко повече шанс, късмет и може би по-добра селекция, може да върши по-сериозна роля в първенството. И това е за матч. Нищо чудно. За мен равностоен е матч, който беше решен от едно положение. Това е. И две знаменателни статистики. 250 гола на Мартин Камбуров. Нещо не постигнато само от още един футболист до сега в историята Петър Жеков. Съвсем близо до рекорда на голмайстора за всички времена. И 250 победи на Херо в А-група, което мисля, че за един български тренер е достатъчно добро постижение. Също така е абсолютен рекорд по ръководене на отбори като брой мачове в А-група. Точно така. 470 и колко станаха? Кога се лъжа? Този път ще излъжа самата цифра, но да. Доста знаменателно постижение. Нещо, което не се е отдало до сега на български треньори и на малцина, специално говоря общо като брой мачове. И това е. Мач като мач. Жоро, имаше ли... Вчера имаше едно положение с Царско село Лудогорец, който беше за мен абсолютен реален гол на Лудогорец. Явно всеки кръг се занимаваме с съдиите, но аз лично нямам особено намерение да ми отдаваме чак такова внимание. За мен е по-важен контролиращия орган. За садата мисля, че беше безспорна. Там няма какво да я коментираме. А за Петър Занев, да. Няма спор. На всеки му се иска да поправя положението. Но самия натиск на ЦСКА накрая вече беше доста стихиен. Това трябваше да бъде, ако иска да вземат победа, това трябваше да започне още от самото начало или поне последни 30-40 минути. Сега накрая за 5 минути нещата, яка милата, яка миларя. Трябваше ли, Жоро, ЦСКА – София да се натисне малко повече за победата, защото по този начин можеше да се съкрати разликата от Лудогорец? Аз току-що това казах, че ако искаха победа, трябваше да започнат да я търсят по-мотивирано, много по-рано. Поне в началото на второто полувреме. Да не говорим, че отбор като ЦСКА трябва да започне от първата минута. Да се победа настоятелно, да реши матча с два гола, но това казваме само по принцип как би трябвало да бъде. Какво се получи на терена, нещо съвсем друго. Така че последните 5 минути вече да търсиш изравняване, остави. Поред мен Акрапович бил отбор с титулярния състав, където беше ясно, че пази фигури за купата. Ай, добре, така да бъде. Значи, знаеш клишето, след като носиш фанелка на ЦСКА, няма значение дали си резерва или титуляр. Без значение дали е ЦСКА или ЦСКА-София, както ти обича да казваш. В крайна сметка, този отбор е свръхнатоварен с очакване, с амбиции и във всеки един матч се търси максимума. Сега, ако Крапович не е искал, всъщност не вярвам, Крапович да не е искал да вземе победата, може би търся някакви негови си варианти. Аз пак казвам, матч, който е напълно равностоен, реши го една ситуация, бих казал след преценка на съдията. Спокойно може да се отиде на 0-0 и може би това ще е по-реалния резултат. Така си мисля ясно. В историята остава 1-0 за Берое и 250 гола за Камбуров и 250 победи за Херо. Първенството,
първенството приключи ли поне, що се касае до битката за първото място? Такива силни думи приключи, ми според мен приключи още при няколко кръга след мача в Разград. Да, има някакви теоретични варианти, ама за мен е приключило. Въобще някакво мислим. Приключило е. Ще има рекордьор тази година по спечелени поредни титли и това ще бъде отбора на Лудогорец. Но знаем каква е ситуацията в родния футбол, знаем как се дирижират събития, но не само това, не само. Питри се сета Лудогорец е най-силни и балансиран борхомит. Добре. Някакво да се държим. Ако искаш от някъде да приключим след малко и епизода за лист. Да, точно така. Добре, еми чао за сега, до след малко. Окей, добре.